В усилен ход са работите по преустройството на централния площад 9 септември на столицата. Тук ще изчезнат излишните наклони, ще се улесни движението на пешеходците и превозните средства. За празника на труда столичани с радост и гордост ще минат през красиво оформения площад. 25-ти свободен 1 май. Червените знамена се носят от тези, които преди 25 години преминаха в първомайските редици на раменете на своите бащи. Тогава имаше само неугасим революционен патос и дръзки мечти, но имаше и една десница, челичена и нежна, която извела народа до победния път, смело сочеше в бъдещето партията на българските комунисти. И след нея тръгна целият народ и превърна за четвърт век бедна ограбена България в прекрасна страна. В годините на дълбокия социализъм 1 май символизираше труда и неговите блага, а подготовката за празника преминаваше в усилена работа, под зоркия поглед на партията и на нейния вожд, който направляваше устрема на народните маси. Хората вървяха натам, накъдето гледаше вождат. От тях се искаше само да работят всеотдайно, с усмивка и песен на уста. Така празник и партия се сляха. Затова и до днес се чудим, чий ден точно е 1 май. Повече от 100 години в България се отбелязва 1 май. Нали, да припомня работническия марш на Георги Кирков: "Повдигнете си челата, о герои на труда, вие творци сте на благата, да живей труда." Площад 9 септември. Официалните лица начело с любимия ръководител на българския народ, другарят Вълко Червенков, заемат местата си на трибуната. Първи май, знаете кога започва, всъщност се случва като 1 май, 1886 година в Чикаго, когато възниква една спонтанна, необявена, неофициална стачка на работниците и основното искане е за 8 часа трудов ден. И там няма никакво социалистическо начало и няма никакви социалистически лозунги. По-късно в България, вече 1904 година, когато се създава Българският профсъюз ОРС наречен, тогава те яхат работническото недоволство, вълната така наречена, и оттам нататък вече върви като социалистически празник. То не би трябвало и да е празник, защото на този ден не се празнува, на този ден се поставят искания. Вие знаете добре, че всички празници тогава бяха включени в една идеологическа система и я обслужваха. Но също така добре известно, че 1 май нито е започнал от тази система, нито се отбелязва и чества само в тази система. Така че, естествено, отпечатък го имаше, мавзолея с партийните държавни ръководители на него, идеологическите клишета, но така или иначе, освен всички клишета, имаше едно уважение към хората на труда, дори това да не звучи като клише, към хората, които наистина създават благата. Хората, през чието ръце минава и хляба, и машината, и всичко останало. Смисъл на празника е в това, че 8-часовия работен ден, той тръгва като борба за 8-часов работен ден и други трудови и социални права през годините извоювани, те се дължат не на някаква хуманна същност на капитала, а на десетилетни борби на работническата класа. Това е, което се отбелязва и това е, което се празнува. Това, което в България допълнително утежни ситуацията, е този преход от държавния социализъм към капитализъм, голямото преразпределение на собствеността на капитали от държавата в частни ръце и неминуемо това също сложи своя отпечатък. Тоест в България през годините на прехода бяха ощетени най-много точно хората на труда. Дори и след промените, възкръсналата от БКП БСП остана единствената партия, която припозна Деня на труда като празник на своя електорат. Отново е 1 май и отново сме заедно.
Всяка година на този ден море от ведри лица, от протегнати длани и от червени знамена залива този най-голям столичен площад. Само вие, трудовите хора на София, сте в състояние да го изпълните така от край до край. Грешка и недомисли от страна на другите партии, че неглижират този празник. Аз не мога да си представя една партия, пък била тя и дясна партия, която да не изрази някакво уважение към хората на труда. Българската социалистическа партия, която така прие наследството на комунистическата партия, в крайна сметка няма особен избор. Тя не може да избяга от този ангажимент към обикновения човек, към малкия човек, към онези социални групи, които малко или повече се отнасят към категорията на потиснатите или, както се пее в Интернационала, дори унижените. Бих казал, че нашата партия можеше по-добре да отстои някои закони, които бяха преко насочени към защита на електората и на трудовите слоеве. Можеше да не влиза в такива неща, които удариха по престижа на партията. Можеше да бъде по-прецизна, когато избираше своите партньори, особено в управлението. Аз смятам, че БСП като цяло не е предала интересите на трудовите хора, но в някои неща направи компромиси, които трудно се забравят. За мен в 21 век трябва да говорим вече за равенство на шансовете, на възможностите на всеки един човек. Всеки един човек трябва да има право и възможност за равен старт. Всеки човек трябва да се сравновава. Това означава следното, че БСП в 21 век трябва да помогне на хората да бъдат образовани и здрави. След 10 ноември левицата започна своя втори живот, като се претвори в БСП. Последните 20 години доказаха, че десетилетията на еднолично червено лидерство са останали някъде в дебрите на социалистическата история. От 1990 година до сега партията смени 4 председатели, а този май ще избира за 5 път кой да води червената колона. И то на историческата дата 19 май. Тогава, през 1934 година, Кимон Георгиев прави военен преврат и взема властта. Какви ли изненади ще донесе този ден сега, 78 години по-късно? Вече не може да се говори и за партийна конспирация, защото напрежението в ръководството или в двата лагера, двата центъра, които организират вътрешната съпротива партийната, стават много явни. И няма вече никаква конспирация. Нещата са стигнали до кокала, както казва народната поговорка. Така че 19 май е много добра дата за един вътрешно партиен преврат. По-добре щеше да бъде конгреса да е в операта, какъвто вариант има, в сатирата или пък в сълза и смях. Но обикновено този, който организира конгреса и не му се става от онзи стол, мекия стол с отоплението, той предварително има поне 10-15% от гласовете, защото той държи молива и листа и той попълва списъците на делегатите. Кой може да защити най-добре интересите на БСП и нейния електорат в този момент? Това е точка първа в дневния ред на цялата социалистическа партия. На Позитано 20 има доста хитри и коварни маневри. Няма, освен преките военни действия, които пак казвам, за мен напомнят махленска схвада, има задкулисие. За да има лидерски дебати, трябва да има лидери. Този дебат, който определи дискусията в партията между Станишев и между Първанов, той не е нужен на партията. Той не е продиктуван от необходимостта БСП да обсъди сериозно своята политика за следващите парламентарни избори, а сложи акцентите на междуличностните
въпроси, които съществуват. Не се интересува сега нито БСП, нито симпатизантите, нито избирателите, кой ще седне на стола на председателя. Те се интересуват дали тази партия ще стъпи на позициите, които ще позволят да се защитат техните интереси. Колкото повече приближава 19 май, толкова повече се заплита интригата около Червения конгрес. Вече има и сценарии за бъдещото партийно ръководство. Напразно се подценява Първанов. Подценява се лустрото, което той доби и най-силната му страна. Той е един потаен и коварен човек. И според мен той ще изиграе Станишев. И ще го изиграе последния начин. Той ще направи така, че да не е нито той, нито Станишев, а да е някой, който за него е удобен, защото неговата стратегия, ако можем да наречем, или неговите планове са съвсем ясни. Сега остава да ни кажете и кой е този трети човек. Официално готвения е ясен. Драгомир Стойнев. Комплимент. Аз се радвам, че съм заслужил доверието на тези хора. Но лидерския въпрос се решава на Конгреса и Конгрес решава кой ще е лидер. БСП не е партия като ГЕРБ, където Бойко Борисов казва кой ще е президент и кой ще е кмет на София. Дано да е истински този млад човек и да даде някаква надежда за по-добро бъдеще. Малко го познам, защото от най-малото поколение чувам добри неща за него и не само за него. И за други имена чувам добри неща, но аз смятам, ако трябва да бъде до край откровен, че въпросът за по-нататъчното лидерство в партията трябва да се обсъжда до година. Трябва да се обсъжда, когато минат парламентарните избори и трябва да се обсъжда след есенния конгрес на ПЕС. Ако Сергей бъде избран, за което се надявам и искрено му го желая, за постоянен председател на ПЕС, то тогава тази необходимост ще възникне естествено. Номинацията на младия Стойнев не е прецедент. Лидерите на БСП през последните 20 години винаги са били в невръстна политическа възраст. Още от първите години на демокрацията, когато след оставката на Александър Лилов, начело на БСП застава Жан Виденов. Аз се обръщам към тези другари с много голяма благодарност, които са гласували за моята кандидатура. И с много голяма молба, ако ми вярват още, в балотажния тур да дадат своят глас за Жан Виденов. Той ще бъде чудесен председател на партията. Що се отнася до мен, Жан може да бъде сигурен, че ако съм му необходим, аз съм на разположение. Благодаря. За председател на Българската социалистическа партия е избран Жан Василев Виденов с 428 гласа. Аз бих искал да кажа, че нашия конгрес ще оценява историята. Той може да стане исторически, може да има и друга съдба. Ще ни оценява партията. Тя може би ще ни оцени сурово, а може би положително, но при всички случаи надявам се справедливо. За поста си той нямаше конкуренция. Спомням си този конгрес, тогава, когато Лилов подаде оставка. Конгресът един час се моли на крака на Янаки Стоилов да оглави партията.
Мнозина и до днес критикуват Янаки, че не се е съгласил. Стоилов тогава беше твърде млад. Аз мятам, че той постъпи отговорно, като не се съгласи да оглави партията на тази крехка възраст. Колкото и любима фигура да беше тогава. Аз знам, че в живота обикновено събитията, дори шансовете, рядко се повтарят, но смятам, че съм бил прав в своята позиция. Тъй като според мен човек трябва да заеме определена позиция, когато е сигурен, че може да се справи с всички тежки проблеми, пред които е изправен. Когато е сигурен, че печели доверието изцяло заради своите качества, а не само заради подкрепата, която в даден момент е формирана около него. Неговите аргументи, които той изложи пред Конгреса, бяха честни аргументи. Той каза, че се чувства още неготов да възглави партията, че има малък опит и че трябва още време, за да може да изпълнява тази много отговорна, много висока длъжност. Според мене, той допусна грешка. Разбира се, че той нямаше дълъг политически опит и сигурно това го е безпокояло. Отгоре на всичко в партията тогава имаше доста центробежни сили в ръководството на партията. Но така или иначе той разполагаше с интелект, разполагаше с добър морал и с добър авторитет. И ако беше възглавил партията, смятам, че от негово ръководство щеше да се развие партията в добра посока. Първите години на прехода, когато основният дебат се върти около пазарната икономика, Жан се превръща в вододел за социалистите, възхваляван от едни, отричан от други. Него го провали, може би на някого да му прозвучи смешно, но го провали според мен истинското му чувство за отговорност. Той много лесно можеше да тръгне по онзи път, по който бутаха Лилов, Луканов. Неговото сериозно чувство за социална справедливост го провали. Желанието му правителството на Българската социалистическа партия да реализира основните социални елементи в програмата, с която дойдоха на власт 94-та и 5-та година, изборите на 94-та година. Това го провали, може. Когато Александър Лилов посочи Жан Виденов за свой приемник, аз не можах да повярвам на очите си. Просто за мен това беше огромна изненада. Знаех, че го оглеждат и него, и други, но когато това стана, аз си помислих, свърши се. И Жан имаше качества. Аз смятам, че в обществеността се е наслоило едно мнение за Жан доста негативно. То не отговаря на качествата на Жан. Жан Виденов подаде оставка като партиен лидер, не в резултат на някакъв много силен, неотразим вътрешен натиск, защото 90% от делегатите бяха за Виденов да остане председател на партията. И това го казвам съвсем отговорно. Ако не са 90%, 80% беше сигурно. Някъде 91 година, 92 година възникна необходимост в партията да влезе новото поколение. Тогава този проблем беше формулиран като проблемът за, както ви казах преди малко, за черните перчеми. Защото начело на партията тогава стоехме ние 55-6 годишни хора, които бяха с посребрени коси. За наше щастие, на изборите за Велико народно събрание в партията влезе една вълна от черни перчеми, от млади хора. Понякога в историята се получава така, че млади хора се налага или могат да заемат върхови политически позиции. Но в повечето случаи това поставя много въпросителни. И мнозина смята, че зад младите хора могат добре да се групират интересите на други възрастни, по-влиятелни, така че те да бъдат тази приемлива за обществото фасада, зад която да бъдат вземани част от по-важните решения. Шампион
в борбата за излъчване на новите ръководители е генералското движение. Те не го правеха, те не го криеха, не действаха дипломатично. Те казваха, че те са се създали, за да решават този проблем. Така че кандидати за сиви кардинали много имаше в нашата партия. Аз се радвам, че все пак партията беше достатъчно зряла, за да не търпи обрати в излъчването на ръководството си, все пак в решаването на тези тежки, сложни проблеми по начин, който е изгоден и за партията, и за нацията ни. След убийството на Андрей Вулканов, последвалите събития се намеси така нареченото генералско движение. Всъщност в момента имаме едно статукво, което го дължим до голяма степен на намесата на така нареченото движение за единство и развитие. Кой взима решенията в БСП и кой определя линията на социалната политика на партията, вече 20 години няма еднозначен отговор. В началото на прехода имаше така нареченото кръстосване на електората, когато хора, които са леви по своето социално положение, които са бедни или по така наречената средна класа и които никога в живота си, ама никога няма да забогатеят, те гласуваха надясно. И обратно, богати хора гласуваха наляво. След това се получи една дифузия, едно просмукване на електорат от едната посока в другата. И смятам, че сега до голяма степен е хаос в главите на много хора. Понятията ляво и дясно като че не работят. Ние трябва да се борим за тяхната реабилитация, защото шансовете на БСП са в това да е ясно кой е ляв и кой е десен. Имаше, разбира се, периоди след 1989 година, когато в ръководството на нашата партия и в политиката на партията стана известно одесняване, едно отдалечаване от социалната база, трудовите слоеве. Това образува една асиметрия между политиката на партията, когато е в опозиция. Тя е от край до край социална. Тя се бори за правата на труда и на трудовите хора. Тя ги отстоява, защитава ги. И политиката на партията, когато е управляваща. Тогава се направиха такива грешки, като плоския данък и цяла поредица от неща, които не са лява работа. Не са презумпция, която трябва да следват левите партии. Не е важен социалния статус. Има големи социалисти, които са били заможни хора и имат голям принос за каузата. Големият въпрос е друг. И това е въпросът за интересите. Чии интереси отстоява тази партия? И тук е потресаващия момент и аз затова казвам, че партията отиде много надясно и стана част от неолибералния консенсус, защото съдбоносният момент за мен поне, който ме накара да взема една твърда позиция срещу днешното ръководство, беше въвеждането на плоския данък през 2007 година. И за мен беше много странна тази лекота, с която идеята беше прокарана в ръководните среди на партията. Тази партия няма нищо общо с бедните хора, които стават все повече и повече. В ръководството на тази партия са, може би, най-богатите хора в България. Едно е социалната база на партията, това, което казах в начало, друго е нейният състав.
в състава на партията може да има различни по своето положение хора, и бедни, и заможни, дори и богати. Въпросът обаче дали партията изразява интересите на тези, с които тя обявила, че се ангажира. 45 години, така да се каже, всичко беше червено. И част от сегашните богати са свързани фамилно с БКП тогава. Второ, човек може да бъде богат, примерно аз и милионер да бъда, което никога няма да се случи. Винаги ще помня, че сърцето ми е отляво. Винаги ще имам една социална чувствителност, която ще ми позволява да членувам в БСП, пък макар и бидейки богат. Но големият въпрос е, и аз разбирам контекста, в който го задавате, могат ли богатите да бъдат лице на една лява партия? Да, те могат да бъдат, ако тя иска да губи. И те не бива да бъдат, ако тя иска да печели. БСП не може да бъде обвинявана в лицемерие за това, че в нея има някои заможни или богати хора. Ами вижте ви, по този начин ние ще трябва да зачеркнем от историята на социалистическото движение много видни дейци. Самият Енгелс трябва да махнем. И други хора. Дошло е времето БСП да поеме решителен курс. Аз го наричам радикален ляв реформизъм. Богатите хора в БСП не са проблем за мен. За мен основното идея на социалната партия е да има колкото се може по-малко бедни хора. Когато е криза, барикадата е поставена. Политика трябва да се определи дали е отляво, дали е от дясно. Ние вървим към класова война. Светът се променя. Виждате, че младите хора протестират. Окупира Уол Стрит, има стачки в Испания. Младите хора не виждат бъдещето си. През 1996 година младият премиер Жан Виденов също не вижда бъдещето си в БСП и в управлението на страната. Крахът за него и за партията е пълен. Трябва обаче да избегнем опасността и по-нататък да смесваме, да подменяме и да прикриваме проблеми на партията с проблеми на управлението и обратно. От днес сутринта парламентът ще разполага и с официалната оставка на правителството. И се надявам Конгреса да насочи депутатите социалисти да я подкрепят с гласуване в пленарната зала още до края на тази календарна година. За председател на Висшият съвет на Българската социалистическа партия е избран другарят Георги Седевчов Първанов. Това наистина беше един тежък, мъчителен конгрес. Един от най-трудните в историята на партията. Казвам го вече и като историк. Предложението за Георги Първанов беше на Виденов. Беше съгласувано с Николай Добрев, покойния Николай Добрев. И така стана председател на партията. Както по-късно Георги Първанов предложи Станишев и сега пие горчивата чаша. Фигурата след Жан, която беше се утвърдила, беше Николай Добрев. Вътрешен министър, опитен, преди това беше секретар на Централния комитет на Комсомола, но самият той препоръча начало на партията да се стане Георги Първанов като по-подходящ според него в диалогично отношение, в образователно отношение. И така тази кандидатура възникна и допадаше на различните течения в партията тогава. Така че в някаква степен той беше по-подходящ за конюнктурата в БСП тогава. Случи му се в много труден момент на Първанов да бъде лидер на БСП. 1997 година БСП беше разгромена с 25%, тогава това го смятахме за разгром, а сега с 17% смятаме, че сме добре. Така се променят критериите в нашата партия. Първанов беше възможният избор. Аз си давах сметка, че и той не е подготвен за лидерския пост.
Но това беше шанс тогава да се излезе от една много тежка ситуация. Трябваше да се запази за пореден път равновесието на силите в нашето общество. И не случайно аз съм го казвал и това, че в определен смисъл нося лична война за неговото легитимиране като реформатор. И затова няма да го направя отново. Не го подкрепям, макар че неговата позиция към днешна дата ми е по-близка, отколкото тази на Станишев. Първанов е поредната илюстрация на тази беда на БСП да избира някакво удобно временно решение. Първанов беше излъчен, защото Жан Виденов знаеше, че не може да остане, а и не искаше според мен вече накрая. Не искаше да допусне представител на другата групировка, въпреки че тя беше много така аморфна, така писмото на 19-те, което аз подписах, то се появи доста по-рано. Той не искаше нито Пирински, нито Янаки, нито някой от другите да стане. И затова прие, че така направи тази детинска грешка, да помисли, че Първанов ще продължи да бъде лоялен към него. Първото, което Първанов направи, беше да му забие ножа в гърба на 2 седмици след това, когато го обвини, че за всичко е виновен той. Преситих се от 5 конгресни манипулации. Края на 2001 година, след 5 години начело на БСП, Георги Първанов е избран за президент и издава партийния пост на Сергей Станишев. Столетницата отново има своя млад водач. Сега двамата са разделили партията на две и първомайската колона на социалистите може би за пръв път ще се строи не в една, а в 2 редици. Може би БСП има проблеми с морала. В крайна сметка един политик, за да бъде успешен политик, това не означава да бъде добър в професионалния смисъл на думата, да разбира от политика. Хората трябва да му повярват. Сега битката е сведена до един махленски побой, защото визии и идеи няма. Нито единия, нито другия, нито техните протежета, които се готвят за тази позиция като резервен план, имат визия. Те няма какво да кажат. Тогава нямаше спор за постове, защото Луканов знаеше, че не може и не искаше да ръководи партията, а Лилов знаеше, че не може и не искаше да бъде министър-председател. Но оставаше големия въпрос по кой път да тръгне БСП. Тогава се водеше спор по кой път да тръгне партията. Тези две концепции, едната представлявах аз, другата Андрей, предлагаха 2 принципно различни пътя. Аз предлагах да напуснем както болшевишкия модел, така и социал-демократическия модел, като не отговарящи нито на националната история и традиции, нито на времето. Времето е друго. Оформяше се нова епоха в развитието на света. Индустриалната епоха залязваше и се появяваше новата информационна епоха. Трябваше да се търсят перспективни стратегии за развитие на партията. Андрей и хората от ОСД предлагаха ние да се върнем към нашето социал-демократическо минало. Тя партията наистина е образувана на Бузлуджа като социал-демократическа партия, но съвременната европейска социал-демокрация също се нуждае от реформи, от модернизация. 10 години след този спор в Европа тръгна спор за модернизацията на социал-демокрацията. Аз говорих преди малко по този въпрос. Така че това беше много сериозна дискусия за пътя, по който трябва да върви към бъдещето или в бъдещето БСП. А сега казвам ви отново, аз не разбирам какви идеи предлага всеки от тях и каква политика отстоява всеки от тях. Тогава действително имаше спорове. Пленумите ни бяха почти денонощни. Казвам го това не с носталгия, по тези продължаващи 10, 12, 15 часа заседания на Висшия съвет, пък и на общинските съвети по места. Носталгията ми е към дискусиите, които съществуваха тогава в партията. И на базата на дискусиите се вземаха решения, едни или други, включително и кадрови,
а не на тези списъци, които сега се раздават на делегатите, кой за кого да гласува. Почти всички в БСП сега твърдят, че времето на идейните дискусии безвъзвратно е отминало с ерата на Лилов и Луканов и сега се води битка само за постове. Аз поначало съм резервиран към лидерството, т.е. свеждането партията до едно лице, което стои начело и което като че ли изцяло дава нейната характеристика. БСП не е лидерски тип партия, разбирате ли? Ние не зависим както ГЕРБ от нейния лидер, от Бойко Борисов. Ние не зависиме както Атака от Волен Сидеров. Ние зависиме от това, стоим ли твърдо на базата на нашите идеи, имаме ли политика, която да ни обединява, да ни сплотява и до каква степен ние следваме една реалистична, но лява политика. Това е, което характеризира БСП. Предметът, който да е лидер, той не се решава на конференции, не се решава на избори. Той зависи от това какъв потенциал, какъв капацитет има съответната личност, съответната фигура и какъв принос има тя. Благоев никога не е бил председател на партията, обаче е безспорният лидер ето 120 години. Винаги е имало и борба за власт, но това, което се случва в наши дни, не може въобще да се сравнява с онзи сблъсък, в който участваше цялата партия преди 20 години. Лично моята гледна точка е, че и двамата са твърде изхабени и не могат да направят кой знае какво. В някаква степен е време да върнем политическия дебат в България, включително и в БСП, и това ще стане, когато се национализира политиката. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Тоест политиката да не бъде зависима от частни и корпоративни интереси. В определен смисъл драмата на обновлението на Българската социалистическа партия се превърна в трагедия за целия български народ. Ако той продължи така този дебат, то сегашната формула е и Първанов, и Станишев в борбата за спечелване на следващите избори. Но ако те продължат по този начин, аз се боя, че формулата може да се промени и може да стане нито единия, нито другия. Най-младите по дефиниция са най-пламенните идеалисти, особено в социалистическата партия. Ние не можем да вървим с бавни стъпки. Електричеството не е измислено с еволюция на восъчните свещи. На нас ни трябва революция. Не да излезем на площадите и да се бием с хората. Революция първо на мисленето. Това означава, че ние забравихме, че сме хора на тази планета. На предстоящия конгрес битката в БСП отново ще бъде между лявото и дясното в партията. В нови измерения, но с стари лица. Кой от двамата обаче представлява социалните интереси на своя електорат? БСП има две възможности и разликата като шансове между тях не е много голяма. Едната е БСП да се възползва от това, че тя след 90-та година остана една от малкото или почти единствената партия, която съхрани своята цялост, успя да направи вътрешната си трансформация, но не е малка вероятността и за другото, БСП да остане затворена до някъде, да продължи с инерцията на процеси, които я обременяват от изминалите години и да се превърне в своеобразно политическо гето. Прекалено много се драматизира за мен лично. Този конгрес няма нищо лошо да има съревнование, но така или иначе най-важното е след този конгрес партия да излезе единна, защото ние имаме много проблеми да решаваме. Това е ниска топка, много недостойно. И двамата не би трябвало да го правят. Или най-малкото единия, и то този, който е действащия лидер. Единият, че е пропаднал вече в безчестието, това е ясно. Действащия лидер обаче трябва да направи нещо друго. Не да се играе на него на гоненица, да го преследва из страната. Нали? Където отиде другия, той след него или обратно. Нали? Дебне къде няма да отиде. Това е смешно и недостойно. Той трябва да каже: призовавам меди кой си господин или другар, както се нарича там, да престане с този цирк. Аз няма да участвам. БСП, както не е лидерска партия, така в нея изключително много неща зависят от лидера. В нея лидероцентризма е много голям, независимо как се казва лидера.
Дадах пример с Жан Виденов, как идваха хора да защитават лидера. Сега други пък хора защитават Сергей Станишев. Преди трети пък хора защитаваха Александър Лилов. А пък колко много хора защитаваха Тодор Живков. Не са малко тези, които смятат, че активните политици в БСП и извън нея все още имитират Тодор Живков и то доста последователно. Той е по-жив, отколкото можем да предполагаме, защото те всички го имитират. През последните 20 години много от похватите на Тодор Живков бяха възприяти, бяха взети на оръжие, както се казва, включително с тези обиколки из страната, тези заседания с местните и регионалните ръководства на партията. Всичко това принадлежи към стила Живков. Каква ще е равносметката сега? Тя е дълбоко свързана с миналото, но от нея винаги зависи бъдещето. Много ми се иска този конгрес да бъде различен, да осъзнаят делегатите, че тук не е важно към кого имаш симпатия, към кого имаш антипатия. Не е важно чий отбор си. Партията не може да се дели на отбори. Аз винаги съм казал, че съм екипен играч. Работя прекрасно в екип, но не съм от отбора на никой авторитет. Защото моят отбор е БСП. Надявам се повечето делегати да могат да кажат: моят отбор е БСП, а не отбора на един или друг кандидат. Ние трябва да разберем, че на нищо добро не можем да се надяваме, ако не почнем да създаваме повече. Не да правим сметки за някакви много изтънчени икономически и финансови схеми, просто да създадат условия материални и морални на хората да искат да работят, а не точно обратното. Аз не говоря за този модел социализъм, който бе наложен с, аз го наричам държавен социализъм, отгоре, който да преразпределя. Говоря за този автентичния социализъм, който идва отдолу. Както на времето създадени кооперативите, в момента, който се случва в една Италия. Частни кооперативи, забележете, частни. Създават се, има частни кооперативни фондове, които подпомагат това нещо, където всичко зависи от свободния избор на производство и на преразпределение. Един реформиран социализъм, един модернизиран социализъм, един социализъм на 21 век, да, той има бъдеще. Той ще бъде преоткрит в информационната епоха, защото капитализма не може да се справи с тези най-остри проблеми. Войните, бедността, екологичните опасности. Те именно налагат по-добър обществен строй от капитализма. Теорията на Фукуяма за краят на историята, за финалът на историята, просто не е сериозен като теория. Не свърша до тук развитието на света. Календара на маите по всичко личи, че няма да стане през декември 2012 година. Светът ще продължава да се развива и социализмът е една от посоките за това развитие.